Глендолан – метод за ранноезиково обучение. Познат ли ви е? На мен доскоро не ми беше, но беше супер интересно да прочета малко за него, защото е свързан и малко с моята работа. Това е един физиотерапевт, който е работил през 50-те години в Америка, който работил с деца с мозъчни увреждания. Той забеляза в процеса на работата си, че децата много лесно запомнят образи. И така от наблюдения, както и от обратна връзка от родители, развива нещо като метод, което се състои в това, че прави флашкарти, на които пише думата в големи червени букви. Тия флашкарти се показват на децата и се казва съответната дума. Но не добива популярност и не бива признат поради няколко причини. Едната е, че че не са направени някакви сериозни проучвания дали това наистина работи или не. И може би по-важната причина е, че той твърди, че още може да се почне с обучението на децата още от 6-месечна възраст. А вече в днешно време има изследвания, които доказват, че едно 6-месечно бебе още не е развило своята визуална и фонологична памет, което прави цялото упражнение всъщност, че децата запомнят образ, но не го свързват или го свързват с звуци, но не ги разбират тия звуци. И това, което прави този метод всъщност е, че развива визуалната памет и създава интереса към думите. И сега как това се свързва с поредицата, която го правя аз, помогни ми да се справя сам. Също има пиктограми. Пиктограмите също се свързват с думи. И носителя всъщност на съдържанието, на смисъла са пиктограмите. Т.е. детето първо на инстинктивно ниво, първоначално чете чрез изображение. Това е естествения път. И в последствие почва да свързва на малко по-голяма възраст, да кажем година, година и половина вече може, да свърже съответните изображения с смисъла на думата. И със съответните повторения, колкото по-често се повтарят съответните думи и изречения и те носят своя смисъл, детето се фокусира и върху самите думи. И в един момент от многократното гледане на книгата, децата вече са натрупали своя визуален речник от думи и почват да разпознават тези съответни думи навсякъде. Добиват самочувствие, изчезва страхът от четенето, като страха естествено като изчезне, детето е предразположено, може много повече и по-лесно да трупа информация и тогава вече детето е готово да се учи да чете аналитично, да разпознава отделните букви, да може да чете вече срички, цели думи и изречения. А за това ни помагат също и картите от поредицата, да разбираме структурата по-добре, защото достигаме до структурата на езика по малко по-различен и разчупен начин, както и за сегменталното четене. Тук картите са разделени на срички и това улеснява много децата по тази линия. Ако ви е интересно повече искате да разберете както за метода на Глендолан, както и за пиктограмната поредица "Помогни ми да се справя сам", може да разгледате статията, която съм подготвила на сайта на издателството. Ще оставя също тук някъде, съответно около това видео.